Току-що майко, че ме остави на... Току-що майко, че ме остави пред Primark и ето там е много добре, знаете. И даде ми 60 кинта, което е около 120 лева, 122, нещо такова, 120 лева. И отивам да се взема нещо. Нямам никаква идея, не ми трябва, като цяло не ми трябва нещо, някаква тениска, но винаги е окей да посетя Primark и да видя някаква готина козметика, примерно в TK Maxx, на която парфюм, че никога нищо не ми излиша. В смисъл такъв, да, си имам всичко, но да, въобще ме да пазарувам. Последния път, когато идвах, имаше супер много светли неща в началото. Сега са малко по-топли зелени цветове. И я да видим. Окей. О, да, сетих се. Ами аз мога да си избера още една готина пижамка и направо се насочвам натам, защото тази, която нося на сърцата море, е толкова луксозна, толкова готина, просто защото плътът е сатен. И няма как да не е луксозно, самото усещане, и няма как да не е готина. Колко много тениски, аз винаги обичам да си вземам по някакви тениски от Primark. Супер ефтини са, намирала съм по 2-3-4-5. 2-3-4-5 ли? Не, не по 2 паунда. 2-2-53. А, обувки. Също така, ще погледна за някакви... Удари ме ток. Как ми спръща ток. Ще погледна за някакви чисто черни обувки. 8 паунда. Така, само че на мен тези, които ми харесаха в интернет, са за 40 и със същия модел. Аз даже носа такива, обаче са с едни кристалчета, така че най-вероятно ще взема тях. О, това обувка видях току-що. Това много ми харесва. Това е едно от любимите ми моделчета със сигурност. Айде сте ми гледали на мен муцуната. Това има. Отивам направо при пижамите първо. Буквално търсим пижамите, къде са, ето тук. И търсим сателена пижама. Вау! Това е много мекичко, много нежно. 8. Обаче търсиме сатена. Много мраза, когато нахвърлят нещо по земята. Ето така. Не. Съжаление, не виждам нищо. Нищо сатенено. Само такива памучни. Хубава материя е това. Много такава лека материя, но наистина искам нещо, което да е сатен. По-луксозничко. И да видим меца. А, видях нещо в далечината. Глави. Най-вероятно са при булчинските облекла. Булчински, как се казва? Смисъл, а, това ми е любимата котка Мари. Много яка. Уау, много обичам. Да, брайца. Добре. Ето една така пижамка, майче, кръвна. Само че ако има и горнище към... Не, потниче. Честно ли? Ей, колко би било добре. Защото много ми хареса. Материята е страхотна. Нощничка. Не знам, нощничка не ми се носи. Все още. Носят ми се пижамки. Та е много, много страхотна, много готина. И с дантелка. Вау, много хубава. Ох, съжаление само... А, и я ти да видиш. Добре. Между другото на Victoria's Secret има такъв модел, само че това е L. А, защо си мисля, че L, да, L трябва да нося. 14-16. Не, трябва да е 12-14. Това е много голямо. Я да видим другите. Само L са останали. Това са тенче ли? Не. Това изглежда добре, между другото. Тежка материка такава. Пада свободно. Това не е лошо, но ми харесва десените. Тук има само потничета. А, какво е това? Не. Добре. А, ето! Ето, такова търся хора. Сега ако намеря едно панталонче, обаче, вижте какви цени. Те са намалени. 2 паунда. Я да погледнем тук. Тия са 3 паунда. Познайте кой ще си избере сега потниче. XS, XS, S, една M-ка моля.
XS, S. Стесвам, че ще свършат всичките размери. И тук има едно М-че. Добре. Сега зад гърба си видях, че има още сатенки. Например, тази, която е на сърца. Ето това търся. L. Хора, миналия път точно тази пижама бях пробвала. И сега, ако намеря долнището, оле, ето ги. Добре, ето намерих M. Окей. Okay. А, не, Excel. Добре. Те какво? Затварям ви, затварям телефон, защото трябва да си избера. И... Да, има хора, аз не искам да... О, дедуцираните неща са. Има хора, аз не искам да изпусна нещо, така че... Аз ще ви покажа какво съм си взела и ще включа отново телефона. Хайде. Каква става прическа? Косата не е брутална, но... Всичките тия пижамки сега не си ги заобличане, обаче проблемът, че са различни размери. Примерно това е M, а горнището е L, това е 2XL. Просто няма размери и се опитвам да си избера нещо, в което да мога да се фитна. Ето това е само единичка, обаче толкова много ми хареса миналия път, нямах парички си го взема, сега вече имам. Това е нещо новичко, което видях. Как да ги изваря? Червеното и черното са уникални. Въпросът е, че черното няма късичка, късогорнище, само дълго. Иначе ръкавчето е много готино. И крачола на панталона е същия. Мисля? Не, не. Нищо не е означение. Значи подничето е същото. Така, обличам ги и такава снимам. Просто, защото нямам къде да сложа телефона. Пак и трябва ли да бъда кола пред камера? Трябва да се науча да си нося с мен някакви стойки или нещо. Няма, няма неща. Няма къде. Окей, обличам ги. Това е размер S. Обаче, нещо ми кефи, че късичка. Сори. Да, нещо не е моето, пък то верно, че ще отслабна. Но не знам, 6 паунда е. Цената е окей. Но чудам от сега това рубиница. Тук съм пижамите с панталонче. Е, сега да ги промите. Вече пробвах няколко от нещата, защото не ми се добре на това нещо, което не ми харесва. Те са много красиви, обаче пътово е 2XL, а по-пичето е много голямо, защото ми виси L. И сега ще пробвам нещата, които вече са M размер и са точно това, което искам като модел. Айде да видим. Светлината е ужасна и също не се харесва. Ще бутнем някакъв филтър после. Шегувам се. Така, това е разкошно, много удобно. Това е от намалените S, обаче ми става. И е много, много нежно, много готино. С черна пижамка, пиджамка, панталон. И няма, за черното няма такова сако, ще я да кажа. Такъв вид горнище. Защо няма. Така че мога да ви съчетая по този начин. Обаче, изглежда супер официално за вкъщи хора. Нямам такова. Все едно, не знам. Супер официално ме. Сега съм в панталони и риза. Абсолютно същата материя. Модел е като това, което вече има вкъщи. Но ми стои едно това странно. Елегантна. Елегантна маска. Ами, или това ще е. Най-вероятно това ще е. Или това ще, или в червено. Сега ще видя в червеното. А има и такова едно на цветя, което ще го пробваме и да има. Това е на метка. Къде да закрепя този телефон сега? Айде, пробваме тук. Отдолу, страшна картина. Отдолу нагоре ми гледате двойната брадичка. Няма значение. Показваме дрехи. Така. Това е много готино, но много. Обаче, малко се различават като материи сякаш. Да. А защо? Къде е захванато? А, окей, това е захванато отзад. Така че да изглежда самия модел. Момент. Така, вижте сега, колко интересно. От тази страна е захванато и от другата страна е захванато, така че така е защитото.
че да може, дори когато е разхорено, просто да изглежда, че има някаква форма. Я да видим сега. Уау! Бре, бре, ти да видиш Батман. Готино е. Не знам, трябва да прецени, обаче наистина двете материи. Двете материи ми изглеждат различни. Това ми изглежда много различно. Сега трябва да преценя. Обличам и другите две. И тук обличам ще го измисля. А, ето подничето. Подничето е с такава готина мрежичка, като това горното. Добре, ще го измисля сега. Айде. Ето това вече се казва пижамка. Страхотна пижамка, между другото, стои добре. Дава ми усещането за комфорт, домашна. Такава, като да се инче, много, много, много повече харесва това. Другия вариант е да си поръчам от AliExpress. Това много ми харесва, наистина стои добре. И сега ще пробвам червеното, защото червеното е така изглежда. Обичам червено, но това червено е много огнено и буквално живея в него. Много ми харесва. Супер е. Много е удобно, красиво. Малко така една идея. Може би трябва да е малко по-голямо, когато съм напуснати ръцете и добре, само когато ги сгъвам да си така материя, която не се разтяга. Много добре, харесва ми. Имате прави, че аз съм голям човек. Момент съм густо дебелички, които да сложа някак да ми стои красиво. Но по-жучно ми стои максимално добре. Аз така или иначе, дед ви дрехи трябва да носа. В смисъл такъв, това е размер M и дори когато отслабна, пак ще носа размер L, така че влезте ми малко в положение. Някак да стои красиво и кажа, да, това е страхотно, стои върху. Не стои страхотно, аз го съзнавам. Но въпросът, което стои най-добре и това наистина много ми харесва. На камерата изглежда много по-светло червено, доста по-тъмно, отколкото. Може би горе от лампите заради това. Но това е 10 паунда долнището, 10 горнището. Страхотно е. Ще видя и това колко струва между другото, ще го взема и него най-вероятно. И така, хайде! Аз явно съм супер фен на пижамите, наистина всичко, което пижаме на супер много ме привкажа. Ето тези, вижте колко са красиви и с 7 кинта, което е много добре за комплектче. Има в различни цветове, розовичко, зеленото също много ми харесва, аз обичам зелено. И някакво такова малко йога вайб. Тези са много такива готини пастелни цветове. И тук има други, само че те са като такива дълги, по-дълги потничета с гащички къси. Много, много красиви неща. Материите са страхотни, между другото. Ето, например, това. Хора, колкото и да го перете, то си изглежда такова домашно. И няма ви се прецака за още. Много обичам пукави чехлички. Ето, тук виждам още нещо много приятно. О, майко, това каква готина материя. И вижте какво хубаво моделче. Цената му е 13 паунда. Страхотно. Това розовто е толкова добро. Я видим. Ето. А, Майкъл звъни, трябва да му вдигна. Искам да ви покажа какви красиви сандалки намерих. И пандалката е толкова изящна. Много за години. Обаче това нещо толкова ще ми е неудобно на пръстите. Любимите ми пухкавелки. Оле колко са яки. И даже не са гумени отвътре, а са с плат, което е супер, защото тък му се опъвах от моите гумени сандали на Дона Кара Нью Йорк. Колкото и да са... О, ето това трябва да си купя, хора.
Само че, вижте на каква цена, 16 паунда. Супер! Ох, пак ме удари ток. Обаче трябва да са без бяла подметка, трябва да намеря същите в черно. И както ви казах, тези, които вече си харесах, струват 40, но са с такава подметка. Те кецки са готини. О! Аз помислих, че това е цената 7. Направо бях се шокирала. Как така 7 паунда? Оле, какъв як бутуш! Много ми харесва. Хе-хей! Толкова красиви неща. Наистина. Майка ми звънна, че ще дойде, но ми каза, не се притеснявай, не бързай, не ръж, така че. Ми каза, разгледай си спокойно. Това е една обувка, която гледах във всичко по 5 паунда, между другото. И цената само, че е 6. И много бих искала да ги пробвам. Сега ще потърся моя размер. Но това, което ме притеснява винаги е било, ето тази част, че ми убива на кръкът. Добре, ще погледна сега за същото моделче, дори в зелено бих предпочела, да? А, ето тук. Ето тук има. Така, аз нося... Не, няма моя размер, само манички. Добре, разминах се с тия. Я да видим от тези, нищо че цвета е. Т.е. аз мога да си хвърчам от всичко 5 паунда, но просто да намеря правилния размер. Няма. Няма изобщо мой размер. Е, кофти. Защото и цвета е много такъв готин мента. Така, я да разгледам нататък какво се случва. Гледам много да не снимам нагоре, така че да не снимам на хората главите, да няма оплакване от някой. Да не се притесни и някой да няма претенции, макар че на обществено място, щом са, не мисля, че някой може заобщо да има каквито и да е претенции, но все пак да спазиме личното пространство на хората. Тоест, не че някой не съм го заснял до сега, но идеята е, че никой не съм проследила умишлено с камерата. Както и да стига разсъждения. Ето как изглеждат щандовете с редуцирани дрехи. Гледнете, от 10 на 7. Между другото, това, ето това е от 14 на 7. Сме го намалили. А това от 27 на 15. Готино сако, с панталон и много е неща. С майка, че отиваме... Уау! Каква е горчица? Горчица беше това цвят, нали? Отиваме до Тики и Мак, за видим какво има. Ау, зеленото е разкош. Погледнете. Какъв готин цвят. Ами кричам, че филава. Майко, много готино това. Стига да има и хубави модели. Този цвят е страхотен. Този панталон много ми харесва. Не съм дошла за панталони, обаче. Иначе, ето как изглежда. Много готино. Я да ви покажа. О, браво бе! С сакото. Много, много готино. Така, добре. Отивам да плащам май. Я видим нещо интересно на тениските, както ви казах, цени са 2,50, 2, 3, някакви такива. Добре, ето тук има по 3. 3 паунда различни тениски, там са малко по-цветни, но не ми се занимава в момента с тениски. Купих си пижама, съм много щастлива. Момент. Я видим някакви мъжки, не мънички, мъжки. Само че той пък, майка, че има толкова много тениски, че не знам, той ако иска нещо, ще си каже къстигащи, розовите са много добри. Така, ето, казват постоянно, че дискриминират, че мъжете са дискриминирани. Тия шорти са много яки. Дали да му ги взема? Знаете ли какво ще го доведа да ги види тогава? Много ми харесват на цветя. Оле, много са яки. Много са яки, хора. О, сигурно ще го доведа. О, да. Трябва да ги видим. Много са яки. Много ми харесват.
Леле, аз сега се връщам още. Веднъж, значи, наистина трябва да го доведа, за да ги видим, много ми харесват. А на него няма да му дойдат зледни нови шорти. Така. Те са шушля. Той има някакви такива подобни, само че от плат. Обаче дупето му е надряло и си мисля, че няма вече да му стават. Тук разни анинета, доколкото виждам, тениски. Не е нашето тук. Окей. Мъжка мала, нещо особено. Тук са детските неща. Ден студио. Така. Още много, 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 много детски неща. Пропускаме всичко за децата, защото искам отново да разгледам за себе си. Още малко неща да видя и просто няма смисъл да гледам тук. Я ти да видиш това зеленото. Белур. Непоклова. Аз знам, че е малко странен вкус понякога за неща, но аз ги виждам вече съчетани, а не е просто така виснена закачалка, така че аз си ги представям по някакъв си мой начин, как ще стоя добре. Толкова много сладурски чантички, това розовото, толкова привлекателно. Вау! Много са готини. Ох, Боже, как се обърнах и видях цялото това злато и унемях. Сашка много обича такива джунджури и златни. Този колан е много красив, между другото. Вау! Чак не иска да фокусира толкова блести. Това с панделката е много нежен. Ето какви са цените. 7, 5, 7. Което е обърнато в български. Е 10-12 лева. Така, тук вече бяхме на цик пижамки. Сега искам и се да видя още малко бельо. И тук виждам, че има козметични продукти, между другото. Искаше ми се да взема един фондотен, но няма да отправим марка със сигурност. Трябва да е нещо от такива макс, нещо по... Ето ми ме! Трябва да е нещо малко по-луксозно. Дали ще повярвате или не, но понякога имат много интересни парфюмчета. И на лепът видяхме в другия прайм марк някакво. Това ми реше на цветя. Окей. Няма да видим какво се случва тук. Още пижамки. Няма да видим хабли. Добре. Какво е това? Че мекичко. Това е много мекичко. Ето как изглежда. 4,50 за костюмче. Което е много добра цена също. Наистина. Тези са. Понеже са по-дълги, са на 7. Добре. Аз пак се връщам към пижамите, обаче само за да стигна отново до бельото. Изключвам камерата, защото имам нужда от двете ръце и да разгледам набързо бельото, защото аз си купвам бельо от Primark, винаги много ми харесва и има някои неща, които искам да погледна набързо. Хайде! Ще погледам после и в такива макска иначе. Да. Цените са страхотни в момента, на всичко, което е редуцирано, може да вземете сутиенче за 2 паунда. Като много искам да ви покажа на какво бельо се радвам аз. Ето, например, това е толкова мой стил, много е готино и с някакъв такъв контраст на през рамката, абсолютно различен цвят. И ето тази лентичка. Това за мен е супер сладко и секси в същото време. Така, може да си купите за 2 паунда дори. 2 сутиена. Ето как изглеждат. Супер са. Просто че аз не си знам много добре размера. Мисля, че съм нещо като 36B, но не съм сигурна. А имам доста бельо, което дори в момента не нося, така че... Айде да се оправим. Я да разгледам там малко в домашните неща. И след това се отправям към касата да плащам и тръгвам, защото може да се кажа, че разгледах всичко, което до момента ме интересува и чаши винаги залитам по чаши. Така,
И сме да кажа, че абсолютно всичко вече съм разгледала, освен ето тия домашните неща, но той в тике максимум е достатъчно. Какво е това? Риба някаква, добре, отварачка. Ами, окей, айде тръгвам. Я, справяй комплекти, свещи, оп. Свещите в Прамар, както ви казах, да не ги съм нещо, което се спирам, да ги помириша. Да, мириша на евкалипт. Готи ми са. Това много ще ми мирише. Ами в момента не виждам нищо, което да ме привлича, като опаковка първо да ви кажа. И после вече и по аромат. Добре, ами като цяло това е. Отправям се към касата да плащам. А ще се вещи. Гледам нещо. Отивам да плащам и отивам към Тики Макс. Хайде, прическа. Така, приключихме с пазаруването в Primark. Момент. И отивам с Тики Макс. Най-какво, че трябва да бъде там всеки момент. Взех си червената пижама, много ми хареса. И е абсолютно същата като моята, която вече си имам на аморетата със сърцата. Страхотна е. Обаче и горнището, което със съжаление нямам долнище за него, но прилично нали, за мога да го нося и навън с змийския десен. Си го взех и от 14 паунда цената е намалена на 7. Така че за 27 паунда и напазарувах пижами и много доволно. Сега, както вече казах, отиваме в TK Maxx. Тук може за тези, които никога не са били, да си намерите много-много маркови, наистина много маркови дрехи, които се продават на безумно ниски цени, включително козметика, гримове, всичко на бранда, които в България режат глави. Например, Guess, тук не е никаква особена марка, но България чух, че са доста скъпи. Сна ми ги харесва и наистина цените там са безумни. Така, вижте този крем от 110, аз го имам от 110, намален на 18. Какво да ви кажа? Това се казва намаление. Не от 10 на 9. Така. Много ми се иска да видя на Victoria's Secret някой парфюмче да помириша. Така, имаме доста душ гелове, сапуни, всяка вид козметика, шампуани, гримове и така нататък. Тесори Ориенте, тези са ми супер любимски, между другото, зад мен, които са. Така, затварям телефон. Много бих искала всичко това да разгледам много-много набързо и да мога да си избера някакви неща. Аз добърше не гледам в камерата вече. Това ме съм привлечена от нещата на око. Така, затварям и после ще се включа. Айде. Искам да ви покажа, например, този несесер. Много е готин, но аз имам милиони вече. Струва 7 кинта, което е много добра цена. Ето тая геска е 14. Това също е много хубаво за мъж. И какво друго? А, да, ето тук са нещата, които примерно има изгубена капачка или има нещо щупено по тях. И цените са много добри. От 6 на 3. Супер! Има продукти, които... Къде са? Които са? Изглеждате по този начин. Също на много добра цена. Или ето този Шварцкоп. Сега так му чета за него. Ревлон. Много неща. Ето това си харесах. Пяна, която е представлява някаква терапия с различни олия. Хай! Красавеца той! You're beautiful! Аз нали току-що казах, че нямам нужда от несесери, защото имам 1 милион. И ето вижте.
този златния фарос, то казва Алекс, че имаме в земи. Искам да му видите цената от 84, реална цена е свален в Ticket Max на 25 и сегашната му цена е 7, защото това е Ticket Max. И направо след малко си мисля да си го купя. Тук има още гески, цената има по 20 кинта. Дикинилай за 14. Боже, колко много неща. Цените са им някакви такива. Това е 10. Ох! Ами май ще го грабна този несесер. Ще си помисля още малко. Да, ще си помисля. I love so much. Майка, че ми е купил храна, как я го обичам. I said that I love but buy me food. How? It's not possible. How is possible to not buy it? KFC. Мало, колко давно не си бях хапала. Крилца. Тук имаме картофки, царевичка, едно бургерче. What is it? Zinger Stacker? Yeah. Зингер стакер и да хапваме. Айде. You're too close. Yeah, I want to catch it. Погледнете колко много дървета. Как са паднали? They're old, that's why. Right? Huh? Wow! Огромни? Огромни дървета са. What? This storm that we had last year, a bad one, yeah. But this, just for this area, like the borders of Scotland, they reckon it'll take 10 years to clean it up. Wow. Някаква корема миналата година огромни дървета са нападали и корените, които са излезли от почвата, са толкова големи, големи, големи. За първо път виждам нещо подобно. На разходка сме, даже вече не знам къде сме, някъде в планините. Та тук планини няма като цяло, просто хълмове, височини. Това се стижа много изморена, косата ми е ужасна, трябва да се може някаква маска и трябва да подстръга и да бъде само защо да се правя визията. Wow, this is nice. Straight road. Did you speak to that other man? Yeah. I told you that he had a hair. We see the dolphins over there. Yeah. Не мога тук да фокусирам, обаче се вижда Derek on tweet. I can see the bridges. И морето, уникално е. Ето там е морето. Там е един много голям мост. Трябва да валя. Викам, ние не сме ли в Англия вече?
Ето как гузна по това, ще има по-добри пътища, нали? Просто карахме толкова надалече. Да, нали тук? Хей, beautiful! И така му казвам, питай се да видиш номера на колата пред нас, така че... Ти ли го угодя? Some old person that was on the road. Careful. Насякъде колко много нарцис е. Нарцис is the flower, the yellow one. Daffodil, yeah. Oh, yeah. Can you open it? Some try to catch the seals. Ето там бяхме на моя рожден ден. I have the best birthday in my life, which is when we see the dolphins, that's for us. Yeah, I'll remember this forever, by the way. Turn right onto Hyde Hill, then turn left onto Silver Street. Am I coming down a one-way street? Please don't tell me I'm coming down a one-way street. Feels like I'm driving down a one-way street. Take the next left onto Silver Street. Tugga. In a quarter of them. Whoa. Very narrow street. Good luck with this car now. Underweight, okay. Wow! It's beautiful! Hey! Look at that! It's a seal! Is it a seal or what is it? Oh no, it's a... Yeah! Is it a seal? Оле Боже! Старт и до Оле Боже ген! Did you laughing on me? Stop the navigation! Оле Боже! Много яко! Погледнете каква крайбрежна улица! Уникално е! Just imagine this is the sea! You just can't fall in the sea! Just don't! Няма бордюж, няма нищо. Like Poseidon when he kissed your ass. Оп! Хапом. Wow, look at this small beach here. Ехе, но яко. And I'm sure that this will be the best view ever over there. Wow. We can walk. Remember we was with the boat here and people waving to us from here? Олем много яко. Хайде! Аз мисля, че и тук зад твара ще е морето. Викам, това ще е много яката. Ще ви покажа. Като в Дънбар ще помислих, че ще... I think we'll be like in Дънбар. You know what I mean? Like behind the fences, though, see? Did you have a brake on the car? Did you put the brake and everything on the car? Did you put the... Here.
You understand what I mean, no? Yeah? Look at yourself, you're back. Huh? What is it? Ovo ще е много яко. Mother Nature power. Я. Yeah. Ще видим вълните. Маля колко са големи. Yeah, you're right. Гледайте само какви вълни. I'm going to stand there. Wow, отвършим на yeah, next step. Сао, гледай какви вълни. Моля Боже. Oh my god. Oh my god, oh my god. Ей, не лънчи ми дер! И аз искам там да ходя. Wait! Wait, пара ти! Окей! Sorry! I think you come here because the water. Oh, okay. But we can walk on it. Те не, аз ще отивам да се изпиша. Аз мисля, че от тук ще ходим до водата. Ма то си опасно там. Вау, какви вълни! Страшничко си е! I'm just saying that the wave touching the fence, like the end of the face, fence? No face. Wow. Доста бурно морето и ме много е страх. А тук какъв отвъртеж се завърта? Very dangerous here. It's not very dangerous. Oh, swans, baby. Give me a second. Let me take this. Сети ми за бърбърс на хълб вално. Май забаля. I think ready. I'm not going there, by the way. I'm not walking on a fence to there. Никакъв шанс аз да отида там. Ти? Оле, видяхте ли го? Ето го рамо де! Здрасти! Здравей, бери, смотри! Baby, over there, one more! Здрасти! Аз му помахах и той се хмурна. Е, там има още един. Оле, тюленчетата ми те! Here we be very deep, right? Там има още един. He disappeared. Don't know where is it. Well, I'm actually asking you where to go. It's over there. Yeah. But and here is okay. Heaven is way more nice. Oh, scared. Вижте каква пяна. Did you see this foam?
Did you see that over there is wet also? Come on a bench. Come on a bench. Holy shit, huh? Is it big? Big waves? Тази пяна току-що прехвърча през... Wow! I'm scared! Ora! Holy shit! Само виж такви вълни и ние сме им на пътя буквално, защото те се удрят в... You're kidding me! Те се удрят в оградата. Can I hug you? A bit like that. Wait. Michael, for picture. Turn. Wave coming! Careful! Ciao, guys. This is the best picture. Oh my god. Me to go there or yes. What? Why? Yes. Oh, why? Because it's dangerous, you yes. Know that. You know that? Yeah. Can I take one of this purple thing? No purple orange thing with me. I just hear the sound. Going where? You sure about that? I think that opposite. I think that the water coming and this way. No! Almost had to pee myself back. How is it there? Thank you very much. No. Не, merci. Oh, look at these waves over there. Look at the waves that coming over there. Oh yeah. I don't know what we're doing here. Oops. I don't know what we're doing here and why we do it. Danger. Why? Because. I can't swim, you know that. I can. Yeah, but. I can't. Nah, I'll be okay. Yeah, but look at this water.
It's very powerful. You see the way, you can see the waves coming in, but it looks like the water is going out. Look, ah, see who is there? Okay, see? See the foam? Yeah. See how the foam's traveling that way, but the waves are coming in? Tells you the water's going out. Ugh, I'm not very sure. You just did it like that, don't push. Окей, доста студено. Ръцете ми замръзнаха. Обаче е много приключенско и много красиво и много страшно в същото време. Не изглежда така на камера, обаче всъщност водата е много бурна и се вижда колко е мощна и се движи, бог знае на къде. Майка казва, че е отлив. Аз не съм много сигурна. Ух! Yeah, by the way. Can you have a look in this way? To make a nice picture? Can I see your face? Yeah, look at this way now. Turn a little bit. Yeah. We'll need this, oh, this coming here, right? No? Wow. Но водата ни пръска в, лице, в лицето. Видете колко е бурна. Много птици. Вести птички, бе. What kind of birds is this? They're beautiful. If I've read most, I call them oyster catcher. Wow. Колко много птички. Някакви много яки птички. Just say some very nice birds we see. Bite-sized chicken. Те обаче не се страхуват. Такива се стоят спокойно. Wow. Impressive. I've never seen birds like this before. Or if I see it's far away, I'll see the girls and the boys. Are they run from us? Look at that. Did we scare them? Of course we scared them. Wow. Cute. Oh my god, they are so cute. Hey, this is so cool. We're sitting in the quota. Trail. Yeah, did catch one. Oh, yes, look at. Wow. Whoa.
And this is the sea. Точно време. Заваля. И то заваля сняг. С лед. Нещо такова. И сме на време в колата. Wow, here's warm and nice. Oh, wow, God. И се прибираме към вкъщи. Wow. So beautiful. Ora много е красиво. Yeah, play this method when that was covered in the first. Yeah. The swans! Let me detect them. The seal! It's Elena. Did you need navigation? No? Шотландия. Yeah. Can you repeat? Шотландия. Ух, най-накрая прибрахме се вкъщи. Беше страхотен ден. Вечерта беше уникална. Разходката беше страхотна. Ето пижамката, която съм си купила. И цветът е много... Цветът е много по-тъмен от това, което се вижда на тази светлина. Просто си е тъмно-червено. Тъмно-червено. А ето другото нещо, което си взех. Тоест, пижамката е с панталона. Спряхме се на това, което е в червено. Много ми хареса тази пижамка, която беше с листата. С много обичам. И буквално в цветовете, които исках, но нямаше размери. А, това от, колко? От 14 ми го свалиха на 7 и е следна бройка. И само горната част. И стои даже като риза. Аз му викам на майко, че мога да я носи като риза. Той вика, да, с тия зърна на страхналите няма да стане. Нищо са тебе, но не ти разрешавам да обличаш навън. И ми се скара. Дали на шега, дали сериозно, не можахме, не се разбрахме. Но аз така или иначе не нося слотиени, аз така си хоря без въобще каква материя. В повечето случаи обичам да ми е някаква такава готина материя на коло. Така, другото нещо, което грабнах, е на Шварцкоп. Тази пяна, терапия, ойл, ултим, маруа и роза. Окей. Не знам, някакъв мус е с масла и сега ще го пробвам. Страх ме е само да ми покапа по пижамата. Това е някакво мазно петно. Така че малко по-внимателно. Сложих си от любимото Версаче обляко в пижамата. Между другото не е изпрана, обаче но ми се искаше да сложа нещо лекичко в края на деня. Нещо, че имам и други чисти дрехи. Но така сложих. Ще взема дъжда вечер, така иначе. Така че за малко няма да е голям проблем. И я да имам фона и тока. Не знам, дали трябва да се раздруся или какво. Окей. Айде да видим.
Очаквах, че ще е някаква пяна, която да изпуска така обемно, както на желе, примерно. Умираше много добре. О, много умираше. Между другото, мираше по същия начин, както това Versace Crystal Noir, който съм си сложила. И даже си помислих, че от... понеже си сложих на китките, че това мирише, но не. Да, мирише на парфюм. Та помислих си, че като тия пяни на жилет за бърсене, мъничък е, и така ще е голяма обема, но не. Даже се топи. Добре, странно е, става на крем. Окей, така изглежда. Я си напляскам по косата сега. Терапия с масла. Доколкото успях да прочита, трябва да се нанесе на влажна коса и после да се изплъкне или нещо такова. Само че сега ще бъде супер откровенна. Аз не смятам да си мия косата, а напротив, мисля да нанеса още, защото косата ми е много суха и ще ги оставя тези всичките масла вътре да си попиват. Между другото има шимър, блести. Няма се види на камерата, но блести. И да, ще намацкам още. Косата ми е супер суха, има нужда от подстригване, освежаване, бъдисване, всичко. Някакви терапии. Така че тия дни ще се позанимавам с нея определено. Това е готино, бе. Мирише хубаво. Добре. Ами сега си я нацапках е така, колкото да се каже. Но наистина смятам да я нанеса, както пише, на влажна коса и така, и така, и така. Ще напишем някакво описание в това под клипа, за да ви кажа какво съм прочела, какво съм научила, как се ползва. Ако съответно си намерите такава и ви хареса, да знаете как да я ползвате. Цената, виждам, че е била 16,87 в паундове. Аз взех на 4. Много готина. Много, много, много. Без капачка. Ама да ти намаля толкова много пари, само защото няма капачка. Супер. Не ми трябва капачка, хич. И аз сега включа лаптопа и да видя реалната цена на този продукт. Дали съвпада с това, което са посочили в TK Maxx. Oil Ultime Schwarzkopf. Излезе ми много бързо, между другото. Като търсене. Само че съвсем други продукти. Марула. Марула и Нарула. Съвсем други шишенци ми излизат. Не, това спрей. Окей, спрея. Оу, шет. Така, 28 паунда и 14 в Амазон. 28 паунда, хора. Wow. Baby, this is 28 pound in Amazon. 28.14 and I take it for 4. You take it for 4. Майко го плати, така че той го купи. Thank you so much. And thank you for everything. Да. Така че, даже цената, която са посочили в TK Maxx е по-ниска от тази, която е в интернет. 28 паунда. Wow. Я видим 28 паунда. Колко са в лева? 20. Аз съм много зле по математика и винаги използвам калкулатор за всичко. 28,14 по 2,20. 61 лева. Аз съм дала
8.40. Уау, добре. Друго си е като се обърнат така цените. 28. На Керестас има някакви кристали, които струват 41. И представяте ли се 41 паунда? Това са... Уау! Как иде? Както знаете, вече съм казвала много пъти, идеята на моите PDA е да я показвам. Не, виж сме колко съм голямата работа и си пазарувам скъпи марки, имам тук ферамере и всякакви кремове, скъпарски неща. Идеята, да, имам ги, но и ви може да имате. И просто искам се научите да пазарувате по-разумно и да пазарувате по начин, по който да си съставите собствен малък стандарт, който да успявате да си поддържате. И ако успеете да си купите примерно някакъв готин продукт, шампуан, коштей, керастаз, да е, или някой ви го подари така нататък, да не го ползвате така от време на време за специални случаи или нещо, ползвайте си го, ползвайте го, си го, как да кажа, по предназначение, както трябва, не както всеки един друг шампуан, маска за коса и всичко останало. И ако не можете, да си позволите някакви неща, просто не правете глупости, не се старайте да поддържате стандарт, който не ви е на нивото. И да, знам, че всички искаме, включително аз, да имаме някакви хубави неща, но ето, аз ви показвам, че не е невъзможно. 4 паунда. За човек като мен, който работи, в момента аз сега не работя, но нали като може, за човек като мен, който работи към 10-11 часа на час, 4 кинта са супер. Но ето видяхте тук каква цена е. 28. Ами, дори за мен това са 3 часа, в които аз трябва да работя. 3 часа. 3 часа за едно такова нещо. И представете си, работите в някаква ферма, както аз съм работила в ферма за сирене, в друга ферма за моркови и картофи, така. Това е много тежък физически труд. И това са 3 часа работни, тежък физически труд, за да си купя някаква пяна с някакво олио вътре, си намажа косата, да мириш на хубаво. Ай, малко по-спокойно. Така че има варианти за хората, които живеят в България, ще кажа, да, ама ние нямаме такива магазини. Напротив, има интернет, има маркетплейс, има много опции, И дори има момичета, които живеят в UK, живеят в Англия, Шотландия или където и да е някъде по острова. И поръчват всякакви такива неща по интернет или в TK Maxx и ги спрашват до България. Така че, ако намерите някой, който да с който я свържете, прямо в Велико Търново има една мацка, която пазарува от всичко 5 паунда. И едни обувки, ако примерно те са 5 паунда, това са 12 лева, тя ще взима 17 лева. Защото трябва, все пак и тя изкара някакви пари. Отваряте сайта, избирате си и поръчвате, искам тия обувки. И да, пристигат. Всичко точно. Аз имам 5 чифта. Мисля, че бяха 5 ли колко? 5 неща, докато бях в България. И вече като дойдох тук, съм аз си ги поръчвам от сайта всичко 5 паунда. Значи имам много опции. Въпросът е да си потърсите правите неща, да не ви е срам да отидете в 3000 кг, да не ви е срам да пазарвате на разпродажби. Защото сега днес... Baby, did you know what's happening today? On a reduced clothes where I'm taking this pyjama. No. Have so many nice things, but nobody not going there. Like was empty and everyone just have a look like that. And when I go and I'm start to like very confident take out everything I'm looking and the woman's coming and try to take even this. And I was like, this mine you can take. Oh, thank you. And one woman come and say, from where I can take the black one because I'm taking black one. Say over there. And one woman have like eight women's and in one moment 10, 12, and everyone start to pick up things, and I just was like, did another woman needs to, you know, to show you that doesn't have anything wrong, you know?
Тък му обяснявам, че докато разглеждах там пижамките, точно на редуцираните цени си избирах и нямаше никой. Батерията ми умря. Тък му разказах на Майкъл, че там на редуцираните стоки нямаше абсолютно никой. Нямаше един човек. Ех, един косъм ми е залепнал тук за бюрото. И в един момент, в който аз отивам, аз права сигурна крачка, знам къде отивам, отивах, почнам да разглеждам, дойде една жена и почна да взима от моите неща. Искам, те са моите, може да се избереш от там. Тя, от така ли, извинявай, ама къде и точно? Аз казвам, ето там. И после една друга дама ме попита, а откъде си черната пижама? Аз казвам, ето там. И в един момент имаше 10 жени наоколо, дърпаха и избираха различни неща и видяха, че няма нищо страшно в това да си избираш нещо от намалени човек. Компука. Нито те ме знаят кога съм, нито аз ги знам кои са. Пък и да ги знам, какво ще видя, че тя си е взела нещо супер ефтено. Мисля, ай малко по-спокойна. И така, продължавам да си мацам от тази пиана. Уникална е. И потърсих в интернет, обаче не намерих нищо в YouTube, между другото. И ще го караме на предположение. Каква точно роля извършва. Защото все още не съм прочела. Но за сега просто искам и така да си нанеса на косата, защото е чувствам много суха. Говоря тихичко, защото майка, че нещо си работи там на компютъра и да не му преча. Цивки, лека нощ. Виждаме се отново тия дни. Аз трябва да направя няколко видеа да ги сгубя и качам, защото само снимам. Продължавам снимам без да качам нещо. Айде, цивки, чао! Лека нощ!